модел. Много го оценявам, понеже ми е първа кола все пак. Ако навиеш, как живеем, ще си кажеш баси. Добре, готови ли сте? Не сте готови. Чуй, Ще елитна. Ракетата. Нека пак отзад, пак отзад. На кабрио! Аз като шугър мами трябва да ти купа ниския са розови тук салон. Да, чу. Бързо дай ми име за колата, трябва да е женско и да започва с П. С П? Да. Пеперутка. О, колко бързо име за колата? Писи. Гледай капака отзад. И сега. Yes, come on, baby! Това е. Перфектно място за секс. Кажи име за колата ми, трябва да е женско и да започва с П. Ти си. Първата да ти хрумне. Присахулка! Помолка бързо име за колата.